ако държавата ни помогне, общините ни помогнат, не, макар че много сега от общините вече помагат, ако ние, съм винаги го казвал, че ако ние нямаме детско-юнски футбол, но детско-юнски футбол не е само да си в школата, ти трябва да го направиш в спортното училище, там да живеят, там да се учат, там да се хранат, там да има ред и дисциплина. Ако мислим, че от днеска за утре, че днеска стана шампион или утре ще играят два мача в шампионска лига, избийте го от главата. Нямаме никакъв шанс. Никакъв шанс. Ако се заблуждаваме, че тук в тези мачове, сега, които се играха тук в Лигата на нациите, че сме били два отбора или три отбора и в крайна сметка не можахме да имаме нагоре. Ако се заблуждаваме, че само продаваме вестници с те фейсбуци, инстаграми и работи, това значи си направено селфи и утре ще играва в футбол, па си го избийте от глад. Просто нямаме шанс. Никакъв шанс. И още едно поколение, един специалист, какъвто е Петър Хупчев, и той ще иди нататък. Аз говоря всеки ден с него, защото сме били колеги, били сме в една стая, били сме един екип в националния отбор. Докато нямаш материал, с какво да правиш? Краси Булко също го гледам. Интервю, говоря с него, нали? И той не иска повече да е тук. Защо? Има някъде нещо се къса в нишката. А как да я задържиш тази нишка, като виждаш какво е? Няма шанс. Почне ми да пишем, играл 50 мача, играл 70 мача, щял да стигне Наско Сирако, щял да мини Ицо Стоичко, щял да мини Стилянка. И? И? Като излезеш там от границата и те гледат като мишок. Не знаят кой си. Като си не бил на едно световно или на европейско първенство, като не си бил, защо си играл? Ако не си в някой отбор водиш, как да стане? Ние имахме големия шанс да тръгнем едно поколение от 7, 8, 10 човека, които сме тръгнали отдолу. От юниорските, от младежките отбори. Естествено, че после имаше 3-4, които бяха по-големи от нас, които бяха на световни първенства. И те също ни помогнаха. Но къде играехме ние? В какви отбори играехме ние и бяхме титуляри. С нас се съобразяваха. Сега с кой се съобразяват? Единият в трета дивизия, третия в Полша, четвъртия Казахстан, петия там е по Русия. И какво правим? И чакаме Петър Хупчев с магическата пръчка да ги направи футболисти. Няма да стане. Макар че Петю е един специалист, много добро момче, много възпитано момче, трудолюбиво момче, били сме заедно, знам за какво става въпрос, но като нямаш материал, как да класира Петър отбора?